И какво става, хора, аз съм Зероб и днес снимам трети епизод от поречката, в която ви показвам как се направите сървър. Да, малко е късно, затова ще говоря по-тихо. В момента е 12 часа ден, аз ще го кача на следващия ден кипа. Да започваме. Ще ви покажа как се работи с плагина World Edit. Той ще е в описанието. И само преди да започна искам да кажа, че смених ника в Minecraft. Вече се пише itzerop. Има така опция. Microsoft са направили да сменяш ника безплатно, ако се спремем акаунт и всичко ти се мести на новия ник. Разбира се, има някои недостатъци, но да, пише се itzerop и всичко в премия серверите се запазва. Както и да е. Това го казах само за малка информация, точно както в YouTube се пише. За плагина World Edit ще ви трябва брадва задължително и самия плагин е желателно да го имате какъвто и вид да ви е сървъра. Няма значение, просто плагина е важен, може да си улесните много работата с него. Ако искате да маркирате нещо, натискате ляв от единия край на маркировката и десен от другия край на маркировката. За по-лесно ще означа маркираните части с червена вълна, поне маркираните точки. Тук ще натиснем ляв бутон, показва ни координати. И ето тук, всъщност ето тук, десен. Така, и ето това число е на блокчетата, пространството между двете. Ако се направи един правоъгълник, а те са от двете крайни точки. Сега ще ви демонстрирам. Всеки айтъм си има ID. На този айтъм е 3514. Ако не сте се отключили, да виждате ID-та, натискате F3, Shift, задържате ги двете и H едновременно. Сега ще ви демонстрирам. Опа. Всички стана. Не. Сено. По принцип би трябвало да стане. Аз май вече съм се активирал опцията и затова. Всъщност след като ги маркирахме, ние имаме ID на блока. Ако не може да се активирате опцията, пишете item db и ще ви покажа ID-то, ето го 3514. Вече пишем set 3514. Сега маркираната част, само да ви покажа undo, това е командата, с която връщате един ход назад, един вид. Undo, пишем, маркираната територия се оставя, вижте къде са точките и ето го нашия правоъгълник, който се получи. Понякога ще се получават и квадрати, зависи как сте маркирали територията. Да кажем, че искаме тази територия да не е само червена вълна, ами примерно е от светло-синя. Значи ето го ID-то. По принцип, когато два блока са еднакви по вид, примерно само са различен цвят, имат допълнително ID, аз поне така го наричам. Едното е 3514. 35 е основното ID на вълната, ето го. Бялата вълна е 35. И вече с двоеточие се пише наклонената черта. Ето ще го напиша в чата. Да. Май може и с наклонена, честно казвам не съм пробвал. Но да, как да направим това разстояние? Ние вече го имаме маркирано в два цвята. Set отново. 35, извинете, 14, запетайка и до него 35, 3, така мисля, да, ето го. И на рандом, на случайен принцип ви дава блоковете, естествено може и трети цвят, примерно 35-4, което е жълта вълна. Опа, извинете. Ето. Ако искате в тази територия да има предимно някой блок, просто го пишете два пъти, примерно 35-4, сега ще го напиша два пъти. Ето, и има предимно вълна. Половината, предимно жълта вълна. Сега ще го напиша пак. И вече повечето е жълта вълна. Ето сега, ако напиша жълтата вълна, ще е два пъти повече от синята и от червената. Не е точно изчислено, но по принцип би трябвало да е така. Сега ви показах как да си променяте тази територия.
Но интересно нещо ще покажа, което не знаят много хора, предполагам. Именно как да се направим дупка. Този епизод ще го покажа. PvP дупка и примерно на някой ларп, ако искаме да е заогледен в стени, пишем бъра сфер, мисля, че не е свързано с гравел, така гравел, примерно 3. Не знам да ги е отворил те, тъма мисля, че от Essentials са, както и да е, те вървят заедно, но пак е с тази цел, нали? Опа. Окей, сено. Може би трябва да ви демонстрирам на земята. В принцип на малко по-равна територия, но да. Така, ако сложите стени, само да ви... Да, във водата, айде. Във водата ще го направим. Да започнем да ограждаме една територия с този гравел. После ще ви обясня защо е с гравел, но няма крайния... Накрая ще го променим, няма да е гравел. Затова ще покажа две команди наведнъж. Един вид. Ето го нашето островче. Защо използвам гравел? По принцип това всичко ще стане грас. Но използвам гравел, за да е по-добре генерирано, защото гравел, блокчетата на гравел падат едно, като долното се щупи, падат всички надолу с едно блокче. Така ще изглежда по-естествено. И сега, предположим, че тук искате да е ларпа и това да са стени, примерно. Представите си го, сега не се старах. Какво правим? Представяме си пак, че правим един триъгълник. Тук е първата ни точка с левия бутон натиснах в случая, няма значение с кой ще натиснете първо. И на високо, така на високо, с десния бутон ще цъкнем и представите си правоъгълника, който направихме. И сега Replace. Тази команда е за заместване на блок. Gravel, опа. Grass. Ето. Сега Gravel стана на Grass. Сега мисля, че имаше на команда на... Не. Забрал съм командата. Нещо такова беше. Natural. Ама... Да. Което ще направи тук да е столни грас. Малко по-натурално да изглежда, но разбрахте идеята. Така как да направим PvP дупка. Вече ви показах, нали, как да се направи такъв ларп. Може да ви се окаже полезно да ви показването. Как да направим PvP дупка. Отново пишем бъра. Този път пишем сфер. ID на въздуха 0, това е 0 и после пишем 3. Второто число е размера на блоковете, които ще слагаш и ги премахаш. В случая премахаме, защото това е 0. И ето сега премахаме блокове и да кажем, че това е нашата дупка, вече се украсим. Но за да изглежда по-естествено, бърз му отпишем. И ето, опа. Undo, отново връщаме с тази команда. Тук вече можем да почнем да променяме. Естествено по някой път отгоре ще идват блокове, така че може просто да пишете Sundo, докато не ви се получи. Но да. В принцип някакси се получи на... понеже дупката е малка и така става. Да, ето. Сега стана и просто прямо ще махнем граса. И така се го правите по-естествено. И прямо махате граса, ако ви пречи. Да, мисля, че сванахте идеята. Но... Ето. Така можем да се направим дупка. Някакво става много по-лесно. Също на другия начин е да гърмим TNT, но мисля, че този е доста по-лесен. Как да премахнем територия? Сега ще покажа една къща, примерно. Няма да обзавеждам, в смисъл. Даже ще са някакви основи на много малка къща, ето. Избираме се една територия. Отиваме на другото място, на другата територия. В случая ще използвам команда Up10, за да премахнем този правоъгълник, който вече е паралелепипед. И пишем set 0. Паралелепипед е триизмерен правоъгълник, който не знае, който не го учил, примерно в училище. Ето, територията се премахна. Ето пак
ще го направя set 0. Има още един начин. Другия начин е cut. Какво постигаме с cut, само че още едно нещо. Ако скътнем нещо така, можем да го пейснем на друго място. Пишем paste и ето, че то се появи. Сега ще ви покажа един трик, може би много от вас знаят за cut и paste, но в смисъл много от вас, които се занимават с сървъри. Сега ще покажа нещо по-различно. Когато изберем двете територии, отиваме на нивото на самата постройка, примерно, точно на нивото й, и прелонгираме тук и сега пишем copy. Copy няма да го изреже, само го копира. И примерно искаме да го поставим на друго място. Запомнете територията, на която бях, мисля, че ето тук и от другата страна. И ето тук. Да, сега като напиша paste, вижте как ще се появи пред мене. Ето. Точно както бях застанал до него. Сега той се появи така пред мен. И да кажем, че така, ще го направя, за да си го представите. Всъщност, да, аз не обясних какво ще правя, но ще го въртим. Примерно искате да направите някакъв такъв ларп, в който да се повтарят неща, само че да ги въртите и всякакви приложения може да намери всъщност. Копи, отново пишем копи на нивото на постройката. И сега paste. Ако напишем paste, то ще се появи така. Опа. Това е малко фейл. Така. Paste ще се появи така. Обаче ако напишем rotate 90, е така, ще го завъртя на 90 градуса. Много paste. Rotate 90, paste. Вече ако някой не знае какво са 90 градуса, съжалявам, все пак това е клип, който ви обяснявам как да направите нещо на Minecraft. Да. И на това блокче бяхме застанали и както виждате около нас се появиха всички тези неща и го завъртяхме на 90 градуса. Ако някой може да се представи, предполагам, че можете. Да. World като цяло е много полезен плагин. Сега ще ви покажа още две команди. Първата е... три команди всъщност. Snow. Какво прави Snow? Прави един голям кръг до нас, снежен, и ако има вода, я прави на ред. Това може да е полезно, когато правите примерно спаун в коледна обстановка или въобще целия сървър. Ето така. Има някои сървъри, които са обикали с целия мап и са правили така, или просто... То има и други начини да се направи целия мап в сняг. Но да, може и така. Това е трудният начин по-скоро, но както и да е. Да. Но пък, ако искате, примерно, само спауна да се направите в сняг, ще ви е полезен. Да. Следващата команда, която искам да покажа е... всъщност, малко да се издигнем. Хъцул. Какво е това? Това е един кръг, който в случай ще е прозрачен. И ще напишем грас, бокс, който искаме да е 1. Опа, извинете. Задължително всяка команда, която се свързана с World с две наклонени черти. Гледайте с колко черти пише нещата, защото показах една команда за Essentials, а тази е за World, както и да е. Хъцул грас, всъщност 3. И ето, появява се едно кръгче до нас, прозрачно от грас. Ако няма това H, всъщност е 8 soul. Ако няма H, то е запълнено кръгче. Естествено можем да си променяме блока. Можем да пишем ID вместо грас. Работите с ID, но работите с думичките, но по-хубаво да пишете ID, защото е по-лесно. Аз в случая пиша думичките, за да не гледам айтемите, но когато се съберат много айтеми, примерно може да не ви стигне, да кажем, Hutzul Sand, Grass, Wood и може да не ви стигне реда, ако са прекалено. И ето вижте какво стана. Направихме си едно такова кръгче от различни айтеми и това може да се направи. Сега, обаче, ако искаме да е по-голямо, просто увеличаваме това число и ето го по-голямо кръгче. Но как виждали сте такива евенти, предполагам. Сега ще покажа как да направите стените. 5 и тук примерно добавите 5. Опа, извинете, ундо. След като сте написали тази команда, примерно, Sun Grass Wood, в случая 5. Значи първото 5 е... извинете, само едно 5. Първото 5 е... отдолу място, което ще се запълни. А второто 5 е стената.
ако е цул, всичко ще се запълни и ще стане триизмерна форма, то въпреки, че и като е хаш цул ще стане триизмерна форма, както и да е. Така, хаш цул и пишем същото, само че добавяме 1,5. Сега ще видите какво става и става стена. Ето е нашата стена. И вече тук можем да сетнем Warp Event, примерно. Но не ги правите си различно, може тук да си издигнете някоя сграда, кула и просто някаква постройка, тук може да си направите портали, естествено да не е само с команда. Но да, все пак и с команда не се получава за доста по-хубаво от някои Warp Event, които съм виждал. И как да сетнем Warp, един пич ме питал в чат, в коментарите, пишем set Warp, името на Warp, примерно име. Да. И сега пишем Warp и ето ни го Warp листа. Warp име, аз сетнах спам, защото имаше един фейлскрипт. Оказва се, че не съм си пуснал микрофона, но както и да е. Така цяло, мисля, че това е от плагина, само още една команда остана. Последната команда е пирамид, така, и така се пише на английски пирамида, който не знае. Пишем sand и 5. Та, H важи за всички подобни команди. Окей. От sand няма да е много добре. Да напишем sandstone. Няма да се получи много добре. Hash пирамид, извинете. H пирамид. Sandstone 5. И ето ни е пирамидата. Ето така можем да се правим пирамиди. Има и други команди, но аз ви показах може би всички, които ще са ви нужни. Вече може да си ги разгледате. Има сайтове, има хелп за бъкета в Minecraft. За бъкета, извинете, за World Edit в Minecraft. Та може да ми пишете в коментарите какво да показвам в следващия епизод, само да не е китове. В принцип китове ще го показвам по-нататък. И аз мисля да ви покажа как да си настроите Essentials, както трябва. Да. Мисля, че това беше от мен. Обясних ви за World Edit. Надявам се екипа да ви е харесал. Също така искам много да ви благодаря за цялата тази подкрепа напоследък. Все пак миналия екип събра гледания, над 900 гледания, първият екип по-скоро на първите над 900 гледания. Това за мен е страшно много. Като има преди, че има малко повече абонати, за което също съм ви много благодарен. Почти свинахме 1000 абоната. За такива абоната ще има нещо като изненада. И да, някой ми пита в коментарите с какъв текстчер пак съм. Това е моят текстчер пак. Скоро ще го дам. Който иска, никой не задължавам да го тегля. Нито казвам, че е голямата работа. Обикновен PvP текстчер пак с някои текстури, които не са за PvP. Но да, като цяло това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ето нещата, на които сега съм добавил, може да се спират на полза. Те към блокове са най-вече. Не всъщност, почти нищо съм добавил. Само PvP ми и някои други промени, както и да е. Та още в Edit, още го едитвам пака. Между другото, снимам с 100 FPS, сега като не сне F3 ми се намалява, което е много хубаво. Та не снимам често, защото съм заед с даскалото най-вече. Но не се оплаквам. В смисъл, да, все едно. Та това беше от клипа с Зеров, надявам се да ви е харесал. Чао!